Здравейте, вие гледате Лице в лице. Гостът ми днес е кандидатът за президент генерал Румен Радев. Трябва да направя едно уточнение. Бях поканила в предаването днес и кандидатът на ГЕРБ Цецка Цачева. Тя обаче гостува в тази сутрин. Казвам ви това не за да ви занимавам с кухненски въпроси, но тъй като е предизборна кампания, трябва да уточним, че е важно и даваме абсолютно равни възможности на претендентите в името на избирателите. Здравейте, генерал Радев. Извинявайте, че направих това отношение. Аз наистина никак не обичам да занимавам нашите зрители кой кога бил поканен и защо. Но наистина в предизборна кампания трябва да сме абсолютно точни. Така че за това вие гостувате в последното издание на Лице в лице преди изборите. Сега, да започна с това, че в последните два дена излизат няколко социологически изследвания. Те дават около 10% преднина във ваша полза на балотажа. Alpha Research направи едно уточнение, предполагам и другите агенции, че тези проценти обаче, с които водите пред Цецка Цачева, на практика са гласоподавателите на Орешарски, т.е. на ДПС. Чувствате ли се заложник, освен на БСП, която е все пак ви е издигнала вашата кандидатура, и на ДПС, които вероятно ще ви подкрепят според сондажите? В никакъв случай не се чувствам заложник на партии. Вече не еднократно обявих в моята кампания, че диалогът ми е с всички български граждани и разчитам на тяхната подкрепа. Не ме интересува социологията до толкова, че не тя ще избере. Ще избере накрая българския народ. Но защо забравяте гласовете на българските патриоти и на тези от другите партии? Искате ли да ви кажа защо? Това въпрос ли е? Да, въпрос. Защото сме свикнали да знаем, че вотът на ДПС е контролируем. Контролиран. Тоест, когато ДПС посочи някого, техния електорат се съобразява в 90% от случаите. Докато за патриотите няма... Аз знам, че 50% от тях ще гласуват за вас. Гледах изследванията, но това е така да се каже по собствен избор. Заради това правя уточнението. Ми беше любопитно да чуя отговора ви за ДПС. Ето това е мой отговор. Не деля българските граждани. Всеки има право на глас. Уважавам всеки, който даде своя глас за мен. Въпросът е, ако бъдете избран в неделя и след което от ДПС или от БСП поискат някакъв ангажимент към вас, защото ще стане ясно, че това са особено от ДПС гласове дадени за вас, ще можете ли да откажете, ако поискат нещо, назначение, да върнете закон, да не налагате вето над закон? Нека да припомня пак. Аз съм безпартиен. Това, че съм номиниран от БСП, разбира се, аз съм задължен на тази партия. Аз съм задължен морално. Но това не означава, че съм заложник на БСП. Най-малко съм заложник на ДПС. Сега ви... Имам ангажимент към всички български граждани, независимо дори дали са гласували за мен или не. Това е моят ангажимент. Ако ви изберат, би трябвало да е така. Да, разбира се. Обаче вие казахте, аз съм безпартиен. Получиха се едни спекулации, че вие всъщност прикривате, че сте били член на БКП. В никакъв случай не прикривам нищо. Бил съм член на БКП. Като курсант беше невъзможно категорично да полетиш на стрелзаков самолет, ако не си член на БКП. Всички. На крилата на БКП ли се лети на стрелзаковите самолети? Не, летиш сам със своите способности и смелост. Но категорично всички до един от моя випуск, които летяхме на такава техника, бяхме членове на БКП. Беше абсолютно невъзможно да се помислиш нещо друго и с деполитизацията това всичкото приключи. Но никога не съм крил. Имаше пресконференция в началото на моята кампания, това го споделих. Имаше интервюта в медии. Спомням си, да, от 4 ноември в вестник Труд, там открито пише, че съм бил член на БКП. Защо това се вихри като някаква спекулация, като нещо скрито не съм крил? Нека хората, които ме обвиняват нещо, да четат, да следят пресата. И за да поприключим с партийните сюжети, кандидатът за вице-президент Илияна Йотова в едно от своите изявления ви предупреди, че нито едно движение срещу БСП няма да ви бъде простено. Това тежи ли? Кога беше това? Беше преди месец, в началото на кампанията. Това беше в началото на кампанията. Да.
обясних и този въпрос. Нормално е за една партия, човек, идвайки отвън, да предизвиква някакви съмнения, някакви подозрения. Много бързо се разсеяха. Опознаха ме, що за човек съм. Мога да кажа, че с госпожа Йотова сме прекрасен екип, който стреля в една посока. Всеки се знае задачата. Искате да кажете, че това нещо вече не е актуално? Категорично не е актуално. Това предупреждение, да търсих най-меката думичка. Но аз ви споделих, това, че съм издигнат от БСП, не означава, че съм заложник на БСП. Обаче има още един упрек към вас, че вие всъщност сте не просто кандидат на БСП, а на олигархични кръгове, бизнес кръгове и лобита, свързани с тази партия. Можете ли да кажете доколко сте се срещали с такива лобита, с такива бизнес лобита, с такъв тип олигарси, свързани с БСП през годините? Категорична спекулация. Олигархията гравитира около властта. Кой е на власт в момента и в по-близкото минало? Очаквам по-сериозни въпроси. Кой е на власт? Тя винаги гравитира около властта, но си се знае, че има едни олигарси, които са свързани с една, пък с друга партия. Посочете ми ги, но категорично не преговарям с олигарси. Моите отношения са единствено с ръководството на Българската социалистическа партия в лицето на госпожа Нинова. Никой не ви е търсил? Не. Добре. Не. Аз съм се поставил ясни условия, при които аз участвам в тази кампания с госпожа Нинова. Какви условия са поставили? Тя също ви сподели част от нашия разговор, че ще работя за България. Това са нашите споразумения. Толкова за никакви кръгове. Абсолютно. Толкова романтично. Все пак идвам от една професия. Аз допреди няколко месеца бях в кабината на самолета. Ръководих военно-въздушните сили. Не става въпрос за романтика, но става въпрос за кауз. Това е друг свят. Не забравяйте, той няма нищо общо с олигархията. Няма как да имам общи ценности и нещо общо с олигархията. Прелитате над нея. Прилитам успешно. Сега заговорихме обаче за вашите ангажименти предишни, преди да станете кандидат за президент. И се появи едно недоразумение, искам да го изясним. Вероятно сте гледали интервюто ми с премиера Бойко Борисов, който сякаш не можа да скрие гнева си, че той е направил толкова много за вас и да ви задържи на работа и да ви достави добри, да ви постави в добри условия за работа. И въпреки всичко, вие сте напуснали. Нека чуем въпросите, които той ви зададе, за да може да отговорите. Кога дойде да си даде оставката? Няколко неща ми каза. И аз към днешна дата искам да, като дойде да говори в BTV, да ми отговори. Дали от това, което поиска тогава, правителството има нещо, което да не е изпълнил? Едно от нещата беше, че ремонтираните в Полша двигатели са с стари части или недобри, че момчетата ги е страх да летат на тях и така нататък. Първо му казах, че Авионаз ще намеря 70 милиона. Този завод е приватизиран, е частен на военното летище. Тогава не съм чул някой да каже нещо срещу това. Ние вложихме пари, 70 и кусор милиона, откупихме си го обратно и сега в този завод се ремонтират българските мигове и сута. Днеска сме подписали за 42 милиона лева ремонт на 10 двигател. Със самия миг, с руската компания. Въпрос е, сега българските летци ще летят ли смело на произведени в Русия и сертифицирани по-точно от МИГ, самия МИГ. Корпорацията, двигатели, ще летат ли спокойно? Генерал Радев, отговорете на тези въпроси. Ето, доколкото схващам това, което казва господин Борисов, всичко, което сте поискали, сте получили. Има факти. За една година, вече и повече, единственото, което са получили българските военно-въздушни сили, са 4 двигателя. Нищо повече. Нека да говорим с реалните факти. Забравя се един най-важен фактор. Факторът време. И скоро няма и да получат нищо още.
българските военновъздушни сили, каквито и да са уверенията. Ресурсът на техниката за трети път вече се изчерпва. Приземяването следващото е неизбежно. В момента летците летят изключително малко, за да се цеди този ресурс. Той почти не остана и това е крайно опасно. Ето, това е резултат. Тук се говори с ще. Някога пак ще получим двигатели. Изгуби се страшно много време и преди година и половина правителството скъса договорът с РСК МиГ. Днес премиерът се хвали, че е сключен договор с РСК МиГ. Да. Като при това се прехосаха пари за Полша. Явно той представя своето закъсняло прозрение отново като добродетел. Това е запазена марка на премиера. Реалностите са други. И още едно искам да кажа. През цялото време се твърдеше как с големи хвалби и от премиера, и от министра на отбраната, как виждате ли, авиацията не била преземена, нямало такова нещо, защото те се грижали за авиацията. Авиацията, говоря за МиГ-29, на два пъти беше категорично преземен. На два пъти се изчерпва ресурса на техника. Кога? Това миналата година, началото на лятото и тази година пролетта. И в двата случая, когато стане такова нещо, документите са абсолютно железни. Всичко остава на земята. Ремонт или удължаване на ресурс от авторизиран завод. Какво стана в Румъния, когато им стече ресурс? Останаха на земята и до там. Какво стана в Унгария? Да не би унгарски командващ да се навлече риска да удължава ресурс. Не, така стана и в Чехия с тези самолети. Нагърбих се самоволно и заедно с моя екип, с моя заместник, с инженерно-техническия състав, с помощта, разбира се, Института по отбрана, си сложихме подписите. На два пъти авиацията се вдига във въздуха с мой подпис. Господин Борисов и господин Ненчев никъде не са се подписали. В момента всички самолети до един летят с този подпис и летят благодарение на нашия инженерно-технически състав, на когото свалям шапка. И на нашите лица, които носят риска за това нещо. Но категорично не приемам тази спекулация. В момента тези самолети летят и ще продължават да летят с тези удължени, с моя подпис, много важни агрегати. И ако стане нещо, дано да не става, прокуратурата няма да вика нито господин Борисов, нито господин Ненчев. Тя ще вика мен. Но да оставим на страна. Добре, но това, което каза той сега с днешна дата, добре, било е някак. Сега не сте ли доволен от това и с завода, който е реприватизиран? Каква е думата вече? Не знам. Не ме вкарайте в тази тема. Заводът изобщо не е върнат. Няма съдебно решение, няма платени пари, няма в момента мигове да се ремонтират, няма Су-25 да се ремонтира. Ако това стане, ще стане най-рано след една година. Няма съдебно решение. Вие изобщо не знам това, което се хвърля и така в ефир. Как господин Борисов е голям майстор да го извади от джоба, да го хвърли на публиката и да се тръгне от тук. Това е за мен огромна спекулация. Но по-интересното е друго. Когато си премиер и даваш наистина пари. Първо, или нищо не разбираш за това, което ги даваш, т.е. ти тотално простяваш нещата. Второ, доверяваш се на министри, които или нищо не разбират, или крият. И трето, нагло лъжеш. Което от тези три неща да вземем, не е добре. Добре, обаче имат и други страхове, свързани с вашата кандидатура, които се засилват заради това, че отивате на балотаж и заради това, че имате преднина според социолозите. Тези страхове са до каква степен вие ще ни вкарате в евразийската сива зона и до каква степен ще ни извадите от пътя, който вече сме поели. Нека чуем страховете на Даниел Митов, който представлява дипломацията у нас. Чуйте, колеги, пуснете, моля. Аз не смятам, че генерал Радев ще ни извади. То няма и как да ни извади нито от НАТО, нито от Европейския съюз. Проблема е в друго, че дори и да си формален член на НАТО и Европейския съюз, може да станеш сива зона, в която да не си пълноценен член на НАТО и Европейския съюз. Това е също толкова опасно, колкото и да излезеш формално. Ето вчера, примерно, аз му зададох един елементарен въпрос. Взех думи от неговата кампания по отношение на Крим и анексията на Крим.
За тази анексия има обща европейска и обща натовска позиция. Той зае руската позиция. Като каза, че да, имало нарушение на международното право, но там се веял руски флаг и трябва да се съобразяваме с реалностите. Господин Радев, с тази си позиция практически унищожи, срути, срина цялата система на международните отношения и даде аванс на политиката на силата в международните отношения. То така са започвали световните войни. Гарантирам ви, че ако генерал Радев, ако господин Радев изяви такава позиция на някаква среща на държавни ръководители, следващия етап е пълна изолация на България. Сега видяхте колко сериозни страхове изрази външния министър Митов. Този министър, заедно с още един министър на отбраната, вместо да водят политагитация, вече седмици наред срещу мене, да си гледат работата. Защото заради такива като него, България наистина е в сивата зона на НАТО. И то по една много проста причина. Колкото и да се напъват да декларират, има ясни категорични доклади на НАТО, че България е в лагера на държавите, които консумират сигурност, но не допринася за общите способности на НАТО с своите способности. Това са фактите. И причината е незавидното положение на българските въоръжени сили. И нека най-сетне да си концентрират вниманието и да си свършат работата, да имаме въоръжени сили с способности. Защото това иска от нас НАТО. Това означава ние да сме лоялен член на НАТО, а не само да декларираме устно лоялност от хора, които всъщност за тях НАТО е някаква абстракция, някаква теория. Какво са направили те за НАТО? Питайте ги. Реално какво са допринесли за НАТО? Допринасят тези хора там долу, които в военно-въздушните сили, в сухопътни войски, военно-морски сили, които с последни усилия в една наистина изключително неосигурена обстановка като ресурси, те все още гарантират някакви минимални способности. И ние трябва да се опрем на тези хора, наистина те да бъдат мотивирани, да работим за тяхното професионално изграждане, да закрепим каквото има в момента, така че те да водят подготовка, защото бойната подготовка е остатъчен продукт от бюджета на Министерство на отбраната. Това е недопустимо. Да мотивираме тези хора да бъдат способни да имаме някаква техника в този преходен период, докато станат факт модернизационните проекти, които ще отнемат доста години. Това трябва да го знаем. И нека насочат най-сетни усилията си там, защото светът е много сложен. Вижте, ако погледнем... Крим, това ли е вашата голгота? Крим ли е вашата голгота в кандидат? В никакъв случай. Те е голготата ето на такива хора. За тях това е България. Те асоциират България с Крим. Нека най-сетни се концентрират върху България. Защото, пак казвам, светът е много сложен. Трябва да бъдем реалисти. Вижте, Путин на два пъти изненада стратегически света. Веднъж в Крим, веднъж в Сирия. Китай, чието амбиции до преди десетина години се простираха до Тайван. Китай строи втори самолетоносач. Китай излиза на световната сцена. Вижте какво става в Близки изток. Конфликта ескалира вместо да затихва. След неуспешния опит за преврат в Турция, сърцето на Ердоган изведнъж много се разшири. За него има място в това сърце и Кърджали, и Варна, и цяла Тракия може да побере. И Скопие. Докъдето му стигат амбициите. В същото време ислямският фундаментализъм прекосява България по пътя се към Европа. Тепърво очакваме каква ще бъде реалната политика на Доналд Тръмп в целият този пъзъл. Това означава едно. Светът наистина става трудно предсказуем. В един такъв свят ние трябва да разширяваме спектъра на нашите собствени способности. И като дипломация, и то много активно, и като отбранителни способности, така че да можем да гарантираме нашата сигурност в рамките на НАТО, като силен член на НАТО, и наистина с такива способности, които да ни гарантират ние да можем да отстояваме нашия суверенитет. Така не имате важна външно-политическа роля, ако, казвам, станете президент. И едно такова изказване за Крим, както казва Митов, от така са почвали войните. Можете така ли да раздрусате, така да се каже, европейската гледна точка за Крим? Вече много ясно казах. Ние
трябва да се съобразяваме с реалностите, защото за нас е много важно исторически обособената българска общност. Ние там трябва да насочим усилията си да пазим, да защитим правата на тези хора. Това е нашата политика, печеливша за Украина. Не ние ще разрешим кризата в Крим. Тя трябва да се реши по дипломатически път. Надявам се там да няма конфликт. И това, което стана с избора на Доналд Тръмп, който декларира, че ще подобри диалога с Русия, това да е наистина една добра предпоставка на базата на този диалог да намерим разрешение на конфликтите и в Сирия, и в Украина. Сега, понеже обаче изборите в неделя, Борисов ги обвързва и със своето бъдеще като премиер и на своя кабинет. Смята се, че той, ако загуби, казвам, ако загуби, ще подаде оставка. И тогава настават страховете, за които говорят хора, които смятат, че той трябва да продължи да управлява. Нека да чуем за част от страховете на Лиляна Павлова, министър Лиляна Павлова. Алтернативата е следната. Или това управление, което постига резултати, което постига стабилност финансова, икономическа и което постига държавата напредък, работни места и едно спокойствие в бизнеса, а именно той създава работни места, срещу това да дойде един президент, зад който стоят вероятно отново шлемове и тем подобни, които костват милиарди на държавата, след който ще се повлече, както виждаме кой го подкрепя, БСП и ДПС, поредната коалиция, Алла Орешарски и други такива, които преживяхме. Може ли да се превърнете в параван на коалиция Алла Орешарски? Как да ви кажа, когато министри влизат в истеричната роля на ясновидки, някак си най-сериозно. Какво щяло да стане, сега след като го изберат, веднага ще стане това. Хайде най-сетне да погледнем истината в очите. Това са президентски избори. И проблемът, че господин Борисов, заради своето огромно его, заложи съдбата на целия кабинет. И тези хора, министрите, тук са притеснени за хляба си. Този проблем не е мой. Той не е на български народ. Той е негов проблем. Това си е негова отговорност. Нека той си го решава. Да, още повече пък той може да спечели избори, ако изобщо се стигне до хипотезата да подава оставка. Явно господин Борисов не може да преглътне факта, че ще работи с човек, ще му се наложи да работи с човек, когато той не може да контролира. Той така е свикнал да контролира всички. Сигурно не може да го преглътне това нещо. И затова той решава. Да, наистина се обвързаха тези избори, президентските, с бъдещи парламентарни, в случай, че не спечели кандидатът на ГЕРБ и наистина у мнозина се задейства инстинкта. Ами ако ни се случи нещо като Орешарски, някаква странна коалиция, която зад кулисието има важна роля. Това му е в стила. Апокалипсисите тъкат от неговата стане прекъснато. Той ги използва, вкарва ги в употреба при всякакви ситуации. Когато иска да постигне нещо. Спекулира се със страховете на хората. Мисля, че не е достойно от устата на един премиер. Добре, обаче той каза и още нещо при Яни и Виктор, че вие всъщност служите на двама господари. И на американците, и на руснаците. Ако по памет цитирам, сега да не търся цитата, дволичен или нещо подобно каза за вас, наистина ли играете на два фронта? Как да играе на два фронта? Ми не знам, питам. Ами, нямам думи за това. Пак ще го повторя. Да, летях доскоро на съветски самолет. Завършил съм американска академия. Но аз съм български генерал. Това е моят отговор. Няма какво повече да кажа. Моята кауза е България. Има ли риск, обаче, вероятно сте проследили днес, Ердоган отново говори и заплашва с онези 3 милиона бежанци, които ще тръгнат към Европа. Ние готови ли сме, тъй като това е част от президентските ангажименти в случай, че вие ги поемете? Готови ли сме за този риск, за който Ердоган трети път предупреждава и не се знае кога ще го реализира в крайна сметка? Риск наистина има. И колкото и фотосесии да се прави премиерът на границата, проблемът не е решен. България загуби много време да формира ясна категорична позиция по отношение на мигрантската криза. И тази позиция все още не я виждаме. А тя трябва да бъде такава, че категорично да защитава нашата национална идентичност, нашата сигурност. Какво ще трябва да се направи?
изпратиха се военни, строи се ограда, 150 милиона евро, доколкото си спомням, от Европа. Какво искате още? Какво трябва да се случи още? Какво правят военните? Вие запозната ли сте? И сега това, осигуряват логистично и съвместен патрул. Не съм ходила да гледам какво правят военните. По най-бързия начин. Ние загубихме много време. Какво трябва още да се направи? Да се довърши оградата, преградните съоръжения. Хората от гранична полиция, да им се обърне много по-голямо внимание. Знаете при какви мизерни условия работят тези хора? Те са на ръба на тотална демотивация. Казвам го не случайно, аз се срещам с тези хора. Трябва да има план, и то много сериозно разработен план, за разполагане на армията, само в случай, ако ескалира кризата. Но ние трябва да бъдем готови, да е ясно какво правим. Но армията не като придатък на гранична полиция. Говорим за армията като самостоятелна операция за защита на границата. В тази връзка, нека не се заблуждаваме, че ако направим така, че проектът на сухопътни войски за бойните машини на пехотата тръгне, там ще се решат проблемите. Няма да се решат. Проблемите са огромни. Най-вече в сухопътни войски. Там некомплектът, т.е. липсата на хора е огромна. Военнослужащите продължават да напускат. Те се демотивират все повече. Те са недооборудвани. Войсково хранене няма от година и половина. Не се води нормална подготовка. Трябва по най-бързи начин ние да направим така, че да стабилизираме въоръжените сили в кадрово отношение. Да имаме тези ясни планове, да имаме готовност за логистично осигуряване и ако се наложи, да действаме. Това е ролята на държавниците. Не да стоим и да чакаме, ако тръгне изведнъж Ердоган да натиска копчето и да ги пуска към нас, тогава да мислим какво ще правим. Късно е. Затова държавниците трябва да мислят в перспектива. Да се предвижда риска и да се прави всичко възможно за неговото минимизиране. На финал обаче искам да ви кажа коя е най-голямата изненада за мен във вашата кампания. Няколко пъти го заявявахте и при предишно гостуване тук, но и снощи на дебата с госпожа Цачева, то с тази ангажираност към съдебната реформа, която заявихте. За това, че вас ви болеше за предложенията на правосъдие, за всички, който беше отхвърлено, че се ядосахте, че никой не е ходил при Моника Маковей, че се ядосвате, че в Румъния има осъдени, у нас няма. Нали знаете обаче, че срещу всичко това стои БСП. Тя не подкрепи това. За мен, вие какво ще направите? За мен, другите подкрепиха ли? Частично. Една малка групичка подкрепи. Дайте да видим защо се тръгна правосъдният министър. Затова казах малка група. Не искам да се спекулира тук. Нямаше наистина време с нощи никакво да се развият позициите. За мен е най-важно да изслушам абсолютно всички. Първо, президентът не е този, който ще реши този проблем. Той не пише законите. Тук е ролята на парламент. Тук е ролята на правосъдната система. Тя да бъде инициираща. Но президента трябва да има позиция. Първо, наистина ще изслушам, ще предложа на главния прокурор. За мен е неговото мнение определящо. Когато казах инициативата правосъдие за всеки, има неща, които не мога да кажа, че приемам. Лошото е, че госпожа Цачева не се произнесе. Бяха длъжни да се произнесат с решение. Приемат ли тази инициатива или не? А вие ще се произнесете ли? Ще бъдете ли категоричен? Ще се получа и от международния опит. Но айде да се представим как така главният прокурор няма да има методическо ръководство на прокурорите надолу, а ще бъде най-отгоре. Как така ще му се сложи един заместник, върху който той няма да има никаква власт? Трябва тези въпроси да бъдат дебатирани много внимателно. Благодаря ви за този разговор. Благодаря на вас, че отново избрахте Лице в лице. До понеделник.